Здравейте отново с въпросите ви. Мартин Бъчваров се интересува от това дали след връщането на Форд и на Ауди в Формула 1 от 2026 година ще има и други големи автомобилни производители или такива, които са участвали във формулата, като Toyota, Renault, BMW, да се върнат в Формула 1, така както беше през 2005-2006 година и тя да стане, нали, едно голямо състезание между мега производители. Поне за сега, в близко бъдеще, не се вижда подобна перспектива. Напротив, по-скоро Renault постепенно се изтегля от Формула 1, ако, нали, всичко това, което се говори, че евентуално ще се случи използване на движещи системи Мерцедес, може би постепенно и продажба на отбора, стане, вероятно, Рено по-скоро ще напусне Формула 1, отколкото по-активно да участва в нея. Сега за Тойота доста интересни информации, противоречиви информации има относно евентуалното им връщане в Формула 1, което изисква гигантски пари и в крайна сметка, ако това се случи, то няма да е съвсем скоро. Те просто трябва да прогнозират, да програмират, да инвестират в една нова програма, която при едно стабилизиране на правилата, да речем от 2030 година, след като 26-2030 година пакета се запази почти без промени, евентуално през 30-та година Toyota да бъде отново част от Формула 1. За BMW също мисля, че там в момента почти няма никакви индикации, че изобщо те мислят в посока да промотират бранда си чрез Формула 1, чрез спорта. Те са доста в така една съвсем различна фаза на развитието си от това, което беше в миналото. И по-скоро ще бъде интересно дали Форд с Red Bull и Ауди с Заубер ще постигнат успехи и може да има вътре някакво разместване в отборите, защото говорихме за това наскоро, че евентуално клиентски отбори, да речем, било то това, което сега Опин или Уилямс или Хаас или който и да е друг отбор, реши да потърси, да речем, техните продукти, ако те са по-добри от тези, които в момента има и с които те имат договори пак някъде до около 2030 година. Тоест, има някакви възможности за размествания, но да стане Формула 1 отново някакво поле за голяма битка между големите компании, възможно е, но няма да е скоро. Просто това ще бъде вече в един следващ етап на развитие. Много зависи от това как автомобилната индустрия ще се развива, или по какъв начин всичко това, за което се говориш само преди няколко години, тотална електрификация, постепенно става ясно, че няма да се случи, как точно ще се развива индустрията и естествено кой ще има какъв интерес от това да участва или не в Формула 1. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.